Приятели, тази вечер, въпреки че е през деня все още, защото записвам в момента разговора с Тома Белев, ще си поговорим малко за, нищо изненадващо няма в това, за зимен туризъм, ски спорт и бивши величия от световната ски арена, да го кажем така, Марк Жирадели, който се освети като собственик на Юлен. Днес сутринта по телевизора обясни, гостувайки на Нова, че през 2016, ако не ме лъже паметта, е придобил 100% и там, както той го обясни, нали, пълната собственост върху Юлен. Тома, променя ли се с нещо ситуацията с факта, че вече нямаме малоимотен кипърски клошар, или там както и да го наречем, а имаме един човек с позавехнала наистина слава и с спорни бизнес умения по отношение на зимния туризъм, но така или иначе разпознаваемо име на световната ски арена, да го кажем, който се заяви като собственик на фирма Юлен. Нещо променя ли се това в контекста на спорната тема около Юлен и около Банско? Основният проблем при договорите с Юлен и концесията е, че не е ясен реалният собственик. Преди една година, в началото на януари месец на тази година, представляващия Юлен АД в България заяви, че Георгиос Георгиев е само номинален собственик, който, нали, не е реалният собственик, но не каза кой е реалният собственик. Една година Главна прокуратура, Министерски съвет, Министерство на околната среда и водите са в процедура на търсене на реалния собственик. Защо е важен реалният собственик? Защото европейските директиви, както и българския закон за мерките срещу изпирането на пари, задължават държавата да не сключва договори и изобщо да има взаимодействие с хора, в които и фирми, в които не е ясен реалният собственик, и той е по линията на борбата срещу прането на пари. Един бич на съвременното общество. Това, че Георгиос Георгиос е подменен в момента с Марк Жирардели, нищо не означава само по себе си. Т.е. самото известие, аз съм собственик на Tax Services Limited, това е фирма регистрирана в Кипър, не означава, че това е реалният собственик. Нали, той трябва да докаже, закона изисква и директивата, да докаже произхода на средствата, с които ги е купил. Господин Жирардели не може просто да се приеме на вяра, аз съм собственика, защото той може да е същия сламен собственик, както беше и Георгиос Георгиев. Тук ще те прекъсна с подвъпрос към тази тема. Хипотезите, доколкото разбирам, са две. Едната е той да има легитимно тези пари, т.е. той трябва да ги е декларирал, платил данъци, да може да докаже произхода. Втората е той да е сламен човек и просто да се показва като собственик, а всъщност нали, да е номинален собственик от името на някой, който все още по българското законодателство да е неизвестен. Право ли разбирам? Точно така. Той трябва да докаже средствата, които използвал за купуването на това дружество и техния законен характер, за да може да се твърди, че е реален собственик, т.е. а не е някаква поредна сламено човече, което се явява като собственик. Добре, тогава да продължим още малко да разсъждаваме. Аз от известно време, коментирайки казуса с Юлен, с Банско и така нататък, защитавам няколко различни тези. Една от тях, например, на мен ми е странно и ще помоля ти да го коментираш. И двамата не сме юристи, но тъй като естеството на работата ти е такава, имаш богата юридическа култура в тази сфера. На мен ми е странен ми е фактът, че главният прокурор пише едни писма, които са пожелателни писма. Аз си представям така, когато има закононарушение, прокуратурата не изпраща писма, моля ви спрете да правите нарушения, да нарушавате закона, а изпраща обвинителни актове и призовки. В този смисъл не е ли странно това, че прокурора главния или неговите подчинени, вместо да призовават административно отговорните лица, които са извършили евентуално длъжностни нарушения, или концесионера Юлен, който незаконно над концесионния договор нали, е надвзел, надупотребил, надицекал и така нататък площи, пише едни пожелания, моля ви спрете да, нали, да се държите като лоши деца, защото дядо Коледа няма да ви даде подаръци. Не, т.е. това, което се възползва главния прокурор, не е пожелание. Това е задължително за изпълнение за административния орган. Трябва да знаем, че имаме вече няколко прокурорски проверки по темата и те установиха, че има надземане на територията, но завършиха с постановлението, че тъй като това надземане е извършено в началото на самото строителство 2001-2004-2005, всъщност престъпленията, извършени от длъжностни лица, вече са погасени по давност.
Тоест, към настоящия момент, ако говорим за престъпление, то е престъпление това, че компетентният орган, който трябва да контролира как се прилага концесията, не е върнал в границите, в които тя е обявена, 99,5 хектара, фирмата Юлен АД. И всъщност това казва прокурора на Министерството на околната среда и водите. Бъдете така любезни да върнете концесионера в това, което той е придобил по закона за концесиите и съгласно договора си. 99,5 хектара. Останалите около 70 хектара Министерството на околната среда и водите като добър стопанин трябва да намери начин, по който те да се стопанисват. Ако реши, че трябва да се стопанисват, а не са обект на престъпление, което в този случай вече означава, че трябва да бъдат върнати в съществуващото си положение. Тоест не пистите да са широки 100 метра, да са 30 метра, колкото е териториално устройствения план на ски курорта ги показва, но, и колкото оценявано като екологично въздействие. Но тогава би трябвало да има, втората част на въпроса ми, би трябвало да има някакви наказателни действия от страна на прокуратурата, защото ако са вместо 30-100 метра писите, очевидно едни 70 метра по еди колко си километър са изсечени незаконно, и тогава има отговорни. И то през криминално отговорни, нали? Не ли така? Съобщението на главна прокуратура беше, че те продължават с проучванията и няколко подобни стари преписки, да, които са затворени, в момента са отворени. Т.е. ние не считаме, че главна прокуратура си е свършила работата. Разбира. Но и тя самата не казва, ние приключихме с това предписание към Министерство на околната среда и Министерски съвет. И тогава продължаваме нататък. Приемаме, че престъпление има, престъпници няма. Най-вероятно такъв ще бъде резултата от проверката на прокуратурата или че е минала давност и така нататък. Очевидно, включително и днес стана дума сутринта, че става дума за около 2/3, които са над взети. Не знам точната мярка каква е, може би ти да кажеш, сигурен съм, че знаеш. 76 хектара към 99,5. Тоест, 70, да, тоест 60% група, да. Увеличаване на площта. Каква е хипотезата? Това, което аз знам, моята скромна така информация по въпроса е, че няма начин това нещо да се вкара обратно в рамките на закона, без да се преразгледа концесионния договор. Това така ли е? И въпросът ми касае и евентуалното желание за втора кабинка също така. На първия въпрос. Може ли да се преразгледа концесионният договор? Директивата за концесиите и закон, новия закон за концесиите позволява да се преразглежда концесионен договор при няколко условия. Първото условие това е да е разписано в самия договор, че той може да се преразглежда. В договора на Юлен АД няма такава клауза. Второто условие. Може да се увеличи предмета на концесията, стига той да не надвишава 50% от предварителния размер на концесията, т.е. от предварителната инвестиция. Т.е. това ще го надвишава очевидно. Значи, 37 милиона, които са обявени по договор, те отдавна, още 2005-та, са надвишени двойно, тъй че към настоящия момент липса правна възможност този договор за концесия без нова процедура, в която е освободена за всички оператори и юридически лица, да бъде подменен. Т.е. към настоящия момент няма никакъв правен шанс този договор да бъде подменен в каквато и да е посока. Променен, не подменен. Да, променен в каквато и да е посока. Това, което мога да направи Министерството, е просто да каже, ете, тези 99,5 хектара са в концесията на Юлен, останалите 70 хектара ще обявим нова концесия. Няма никакъв друг шанс. Понеже каза за втория въпрос. Да, за ривката, за втората кабинка. Втората да. Кабинка. Виждаме това, което ние го заявихме още декември месец, 28 декември миналата година. Коледния подарък. На коледния подарък, който получи тогава Юлен АД с изменението на плана за управление, действащия план за управление. Това изменение е факт. То е факт от публикацията му в Държавен вестник. Това, че има съдебни спорове, нищо не променя. Нали? Ние спориме, но самото изменение е факт. Една година по-късно, ние не виждаме някой да е предложил предложение за втора кабинка. Нито община Банско, нито Юлен АД, никой не предлага. Тук ще те репликират, че да, защо да предлагаме и да харчим пари, грубо казано, за проучвания, инвестиционни и така нататък, при условие, че лошите еколози атакуват в съда и то може да падне. Ами, тук въпросът е, ако вие сте убедени, че сте извършили законно всичко, значи нормално трябваше да можете да покажете поне идеен проект. Те обещаха, че до 3 месеца ще има поне идеен проект. Виждаме, че няма идеен проект. Разбирам.
Тоест, никой не се интересува само втора кабинка. Всъщност втора кабинка е ненужна. Тя не може да се изплати. След като първата кабинка за 18 години не се изплатила, как точно се изплати втората кабинка? Там това, което и кмета на община Банско, който е един от собствениците в Юлена АД, всъщност трябва да признаем, че такс сервисис от Кипър не е 100% собственик на концесионера Юлена АД, той е в 87%, останалите 13% се делят основно община Банско и една друга малка фирма. Нали, той иска нови писти. Той не иска просто втора кабинка. Той иска нови писти, нови лифтове, освен тези, които в момента съществуват. И нови легла с застрояването на тази периферия, която беше ясно собственост на лица, които са свързани с Първа инвестиционна банка. Тоест, и в миналото те са закупували огромни площи около Банско, които в момента трябва да влезат в регулация. Регионалната инспекция по околната среда и водите задължи тези нови площи, които биха могли да чисто документално да покрият 77 000 нови легла, т.е. да отроят леглата в Банско, трябва да се подложи на екологична оценка самия подробен устройствен план, което все още не е направено. Тъй, че виждаме, че не е просто желанието втора кабинка, желанието са повече писти, повече лифтове, да, повече легла. Това е... Виждаме, че това не е устойчиво и не е полезно за националния. Това е моята хипотеза, която съм изразявал също така устно много пъти, а именно, че като не успеят да извлекат максимална изгода от времен, от, как да го кажа, от време, от времетраенето на един зимен курорт, какъвто е Банско, защото той не е целогодишен, те се опитват, те, нали, образно казано, те, събирателно, се опитват да разширят в пространството. Съгласен ли с тази логика? Точно така. Трябва да подчертаем, че Банско правят опити да увеличат сезона с множеството летни идеи, които имат съответни фестивали, концерти и нататък, и това е правилният път. Това ще те питам. Това е правилният път. Банско, ако иска да има устойчив туризъм, той трябва да мисли не за 3 месеца, не за 6 месеца, той трябва да мисли за 12 месеца за заедно. И там трябва да се инвестира, според мен. Тоест, инвестициите, които към настоящия момент общината прави с всичките тези фестове, концертите и нататък, са правилни, те трябва да продължат. Защото не е устойчиво твоите легла да са заети 50 или 60 дена в годината. Всъщност това са 18% заетост, това е под това, което някоя банка или някой сериозен бизнесмен би решил да инвестира в легла при такава ниска заетост. И два близ въпроса, с което да приключим, може би. Моя лично дори детски спомен от времето, когато бях много по-активен и турист, а и ски турист, свързват Банско по-скоро с едно китно селце или градче, както и да го наречем, нали, в което нещата наистина бяха много по-малки и много по-човешки размер, нека го кажем така. Сега нещата като че ли са различни. Как беше замислен концесионният договор, нека го кажем така? Концесионният договор беше замислен да покрие разминаването между броя на леглата в Банско, които в края на 90-те години се увеличиха повече от капацитета на няколкото писти, които бяха горе, и беше замислен така, че да спре развитието на 6500 легла. И това е всъщност териториално устройствения план, който община Банско внесе през 2000-та година и който е изработен от Юлена АД, нали, той предвиждаше да се спре развитието в Банско на 6500 и да стане легла и да стане един малко по-голям курорт от това, което имаше тогава. Естествено, леглата отдавна бяха завършени. В момента никой не знае, но като цяло леглата, които могат да потребяват Банско, това са леглата включително в Разлог, включително в Баня, в цялата долина на Око и Добринище, са по груби оценки над 80 000. И има усилия такът в момента за урбанизация на още около 80 000, да, потенциални легла. Да, което означава, че ние трябва да изсечеме целият Северен Пирин, да не остане едно дърво, за да могат всичките тези скиори по едно и също време да карат горе. Втория близ въпрос, който бях замислил, е: как виждаш ти от тук нататък развитието на Банско? Какво може да се случи, за да заприлича наистина той на един алпийски ски курорт, например? Обичат примерите ни, сравненията с Алпите хората. Значи аз самия не съм ходил в Алпите, това, което мога да кажа само по това, което чета и виждам и гледам онлайн. Според мен Банско вече не може да се върне в вида, в който са алпийските ски курорти. Нали, малко са ски курортите от този тип, какъвто е Банско. Това, което мога да се направи, ако имат разум общинските съветници в Банско, да спрат увеличаването на леглата и на апартаментите и да се опитат да гарантират запълването на досегашните
количества легла и апартаменти. Не е важно, отново казвам, да продадеш днеска 10 хектара или 100 хектара скъпо и прескъпо, защото качеството на живот в един огромен град, примерно, който има 9000 жители и 100 000 туристи, не е добро и то няма да е добро за самите жители на Банско. Не коментирам за туристите. Мисля, че е възможно да бъде, ако наистина е такова съотношение. Такова е съотношението в момента или това, което го готвят най-малкото, ще доведе до това. 1:10 трябва да се опитат най-малко от опита на Швейцария да видят. Швейцарците си промениха конституцията специално по отношение на броя на леглата в тип втори дом, които не позволяват подобни съотношения, защото това не е устойчиво. Трябва да знаем, че не е устойчиво не само за Банско, но и за нас. Да. Защото ние като жители на София, като плащаме сметките на ток на същото електроразпределително дружество, трябва да знаем, че те отиват да покриват разходите за инфраструктурата в Банско. Също Банско е Банско, защото държавата инвестира над 100 милиона в него. А всеки един друг град... Държавата инвестира над 100 милиона в какво? Не, 100 милиона общо в пътища, инфраструктура, да. Водоснабдяване, канализация. Всеки един друг град би имал същия проблем, ако държавата изведнъж трупа толкова много големи... 10 към 1 туристи, да, дали, примерно планира. Дали, трябва да подчертаем, че малко са областните градове, които са получили повече европейски фондове на глава от населението, отколкото е Банско. Тоест, там, според мен, българската политическа класа изпира едни пари. И това трябва да е ясно. Защото виждаме големия натиск срещу увеличаване на данъците върху този тип втори жилища. Виждаме един голям натиск срещу възможността да се контролира изпирането на пари, включително сега последните промени, които... Тоест говориш за строителен балон. Имотен. Там имаше имотен балон. Имаше. Въпросът е, че по-скоро властта в момента се опитва да прикрие реалните собственици на тези сгради и съоръжения долу. Тоест, там са изпрани огромно количество пари и част от тези пари са на българските власти. Като бивш директор на Витоша парка, не мога да не задам този въпрос, няма да си го пуста, едва ли не. Доколко са валидни, трудно ще е с някои изречения, но все пак, доколко са валидни сравненията между Банско, който е в защитена територия, и различни ски курорти в Сърбия, в Австрия, където и да било, които също са в национални паркове и така нататък. Няма в национални паркове курорти на запад от желязната завеса. Аз вчера излезнах с един въпрос към господин Марк Жердели. Ако толкова, и той го каза стоинта, да. Ако толкова счита, че в национални паркове може да се строи, нека да пробва да построи една кабинка, една писта, един лифт в швейцарския национален парк в Енгадин. Нали, той, швейцарския национален парк, трябва да знаем, че той затваря зимата. Там не е допустимо да влезе човек. По същия начин, той, тъй като е роден в Австрия, нека да се пробва в някои от австрийските национални паркове да построи. Значи, на запад от желязната завеса, хората знаят какво е национален парк и знаят как да го опазват. Няма ски курорти в национални паркове. Къде се намират тогава ски курорти? Наоколо. Давам един пример. Винаги казват, ама виждате ли, в Доломитите има национални паркове, има ски курорти. Да, има и национални паркове, има и ски курорти, има разстояние между тях. Дали, както в Боровец е в Рила, но Боровец не е в националния парк Рила. Даваш ли си сметка обаче, че по този начин може да провокираш дискусия дали да не извадим Банско и региона от територията на защитения парк? Всяка дискусия в обществото е полезна. Ако обществото реши, че по-добре да изсечем горите над Банско от Бяла и Черна гора и да построи Марк Жердели, да си построи нови писти и лифтове, нека да го реши, но нека да го реши обществото. А не да се опитват, както казах, прокурора. А не да подменят стъпка по стъпка и реално да му разрешават. Аз харесвам израза да надскачаме закона. Точно така. Добре, Тома, благодаря ти много за този разговор. Предстои ми да разговарям и с икономическия журналист Мирослав Иванов, с който също вярвам ще чуем много интересни и любопитни подробности около, да го кажем така, новоосветения собственик. Най-накрая вече не говорим за малоимотен кипърски клошар или селин, или както и го наречем, а говорим за световно име, скиор от световна величина, Марк Жердели, който е многократен носител на всички възможни купи и титли и така нататък. Благодаря ви много, че бяхте с мен тази вечер, в тази част от разговора. Тома, благодаря ти и на теб.